Стани, бре, што се правиш важен, види. Види, види, види. Много си озбилен, бе, Стояне. Не съм те видяла оболко озбилен. Що ти? Морам, бе, Стоянке. Морам да бидно озбилен. Защо, бре? Епа, такой ми каза майка. А майка ти каже, а? А истин, Стоянке, много ли съм озбилен? Много си озбилен, а не съм те видяла оболко озбилен. Чех, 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 чех. Знаеш на що личиш, ова кой? Що? Туго, майке, личиш на месира, като че га помава форза. Чек, чек, чек. Убаво наместиш от тебе. Личиш на дете, като че седна на нокшир и като че се запне на той личиш туго какво. Е, мора више, Стоянке. Защо, бре? Мама сака да ме жени. Туго! Ай, за той ми вика, сине Стояне, надо майкина. Време ти е више да се озбилиш, за да може майка да те ожени. Туго! Коя, бре, ќе те вземе таквога улавога? Туго! И за той више Стоянке, я морам да бидно озбил. Зар ке се жениш, бре, на овие години? Погледни се какъв си, бе, погледни. О, ти мори, што ми фали, бе? Види го, каква ти е глава, бе, бела лейка. Ха-ха-ха, мори Стоянке, и зейка е бела, ама чукурдан во е твърд. А, той знаеш, а? Чек да те прашам я нещо, ти какъв си мутав, може и не знаеш. Що, мори? Знаеш ли, барам, с кою ке те жених, той сакам да те прашам. Какво не знам, мори Стоянке? Не, с кою? С Бизо, на владета Сурлукерка. Туго! Чекай, она ли што е у главото, како овца? Дай му па што ували. Чекай. Она ли, с овакви ноги. Магара да му пройде, нема да га усети. Си. Дай му па што ували. Она ли, бре, Стояне, што има 2 грама цицке на њума. Дай му па што ували. Чак, бре, мори. Со што ќе ти даде љубов, бре, тај? Знае се со што. Е, со што? Што, бре, се што? Се што? Може да и той го е фалично да ти каже право. Е, да простиш, не му било фалично той баш. Откуде па знаеш ти? Што мори откуде? Откуде? Кажава ми люди. Кой ти кажа, бре? Стройника, бури, кой ми кажа? Откуде знае? Откуде знае? Па пробае го човек, бури. Не ќе валде на люфто да ми збори. Е, убава работа. Е, па такой, вика, и ваде сурла. Вика, много убава работа. Ова е Стоян наш. Ако го земе мою Бизу, ќе му купу еднога ферку сонца. Само да се сложи да го земе трудно. Туго, Стояне, зар трудна е, бре? Што се дереш, мори, па ти? Не била много трудна. Сал трети месец била. Важно, ја ќе си като право бепче. Па ти си бија за све будала, бре. Еби такой, вика, и ваде сурла. Вика, мою Бизу може да го земе само будала човек, како Стоян наш. Хајде, со здравје, Стоянке.